че можем да се съберем. Защото нашите брати и сестри някога не са могли да се събират. Скитали са се по горите и планините, по пещерите са се събирали. А ние сега имаме тая възможност да се събираме свободно. Но до кога ще бъде това, не знаем, защото Бог допуска и изпитания, и гонения, а и пророчества има Господ Исус. Ги е изговорил, евангелистите са ги записани, че последно време ще настъпи отстъпление и апостол Павел говори за това отстъпление. Ще се появи духа на Антихриста, който ще заблуди мнозина, ще се открие нечестивия и ще останат ония, които са приели Божията любов в сърцата си и вярват до край. И ние ще прочетем тая глава, която мнозина знаят, наричате Ода на любовта. Апостол Павел говори за любовта, ние ще я разгледаме малко по-различно, откакто сме я слушали много пъти, защото и тук има една хитрост на лукавия, и то много страшна хитрост. Учи хората да говорят, че аз те обичам, аз те обичам, в същото време гледат и забие нож в гърба. Нали знаете, Юда Искариотски как предаде своя спасител? Радвай се учителю и с целувка. Целува го, много го обича. И затова ние трябва да бъдем трезвени, когато ни се говори за любовта и да слушаме и да внимаваме. Аз от опит ви казвам, че хората, които са ми казвали, че ме обичат, след това са оказали, че са най-големите ми врагове. А Петър, ние много те обичаме и в същото време пишат доноси против мене, защото много ме обичат. И така любовта не е в говоренето, аз много те обичам. Затова, верно е, много хора обичат, харесват това да им кажа, че ги обичат. Но в внимателното изпълнение делата на любовта, поведението на любовта. И така чета 13 глава от първото послание на апостол Павел до Коринтия. Да говоря всички езици, човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда меч, то званти или кимвал, що с века. Да имам пророчески дар и да знае всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и планини да премествам, щом любов нямам, нищо не съм. И да раздам всичкия си имот за прехрана, да предам и тялото си на изгаряне, щом любов нямам, нищо не ме ползва. Любовта е дълго търпелива, пълна с благост. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безчинства, не дири своето, не се сърди, зло не мисли. На неправда се не радва, а се радва наистина. Всичко извинява. На всичко вярва. Тук ще се спрем на това, на всичко вярва, че не е правилно преведено. На всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада, а другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако са знания, ще изчезнат. Защото до нейде знаем и до нейде пророкуваме. Но кога дойде съвършеното знание, тогава това до нейде ще изчезне. Когато бях младенец, като младенец говорех, като младенец мислех и като младенец разсъждавах. А като станах мъж,
оставих младенчеството. Сега виждаме смъртно, като през огледало, а тогава лице в лице. Сега зная до нейде, а тогава ще позная, както съм бил познат. А сега остават тия три. Вяра, надежда, любов. Но по-голямата от тях е любовта. Нека се молим. Тук Господи, пише най-голямата. Моля? Това превод, моята реградка пише най-голямата. Най-голяма, тук е по-голяма. Е любов. Господи, благодарим и Ти за това Слово Божие, което е дошло до нас и ние вярваме, че то е продиктувано от Святия Дух, записано от Светия апостол Павел, за да може и пазено от Святия Дух, за да стигне и до нас. Помогни ни да разумеем какво точно ни говори Святия Дух с любовта, защото ето в миналите събрания ние разгледахме дарбите на Святия Дух, но явно най-голямата дарба е любовта. И затова ние Те молиме, Господи, да ни отвориш ума, да разбираме писанията, да не ги приемаме като папагали, да ги повтаряме и да ги декламираме и нищо от това, което е записано тук, да не изпълняваме, но да го живееме. Да живееме по законите на любовта и да помним, че ще бъдем съдени по законите на свободата. Господи, благодарим и Ти за Твоята любов, която Ти изливаш в сърцата на уния, които Те търсят, както на Тебе угодно. Помилвай ни, благослови ни, отвори ни духовните очи, да видим, да гледаме, да не спим, защото на мнозина ще им се доспия, някои даже и ще заспят и ще чуят вика, младоженеца иде, и едни ще се събудят, но късно, да не бъдем от тях. Ние Те молиме да опазиш вярата ни, надеждата ни, любовта, която си ни дал, до последното ни издихане. Никога да не се усъмним в това, че Ти толкова много си ни обикнал, че си дал Твоя Син да страда вместо нас, да бъде мъчен вместо нас, да бъде унижаван вместо нас, за да можем и ние да наследим вечния живот. Благодариме Ти с нас и в нас остани и поклонна името Ти. Амин. Ние вече говорихме за колко са необходими дарбите. И наистина са необходими. И въпреки всичко, ако ще човек да има не една, а букет от дарби, всичките тия дарби да ги има и Святия Дух да го употребява, ако няма най-важната дарба – любовта, нищо не струва. Защото той ще употребява дарбата си с задача да прослави себе си, и рано или късно ще попадне на фалшиви учители и на фалшиви учения. Но ако обича първата заповед, ако изпълнява, възлюби Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си, това е закона и пророците. Това, ако не можем да изпълниме, нищо не сме изпълнили. Но има неща, които ще дойдат в нашия живот, ще дойдат изпитания. И въпреки всичко, ние трябва да устоиме в тези изпитания и ще може да устоиме само ако тая дарба на любов е в нас. Иначе по други начини не може да устоим. Ако ние обичаме Бога, какво може да ни направят човеци? Ще ни пратят в затвора, ще ни убият дори. Но ако ние обичаме искрено, истински Бога, това не може да ни оплаши, защото Господ Исус Христос казва: не бойте се от ония, които убиват телото, а на душата нищо не могат да сторят, защото душата ще отиде там, където Господ е определил място.
за нея. И ние знаем от историята на църквата, че много хора са минали през тези изпитания, устояли са до край и са били примери за останалите християни през вековете. И ако те са се огъвали тогава и са отказвали от вярата, какъв пример щеше да има? Ако ние четеме житията на светите, ще видим на много случаи, когато враговете са се обръщали и са приемали Господ Исус Христос, когато са видяли вярата на Неговите последователи. Ние не можем да си обясним защо Бог допусна 11 от апостолите да умрат с мъченическа смърт, а само апостол Ян да доживее до дълбока старост и пак заточен на остров Патмос. Но Господ не прави грешки. Той е знал, че тия човеци ще устоят до край. И те са станали примери на хората да се замислят. Как така, ако няма Бог, този човек е готов да умре, да го режат на парчета, да го пререзват с триони, да го влачат, да го палат на клади. Как е възможно? Един ден един пастир говореше против православните християни и специално за това, че българите изобщо сме езичници и че от 22 година насам има християнство в България. И аз го попитах на вратата, като излизахме. Брате, може ли ти задам един въпрос? Ами тия в Родопите, дето са ги набивали на колове, дето са им резали главите, дето са ги горели и те не са се отказали от вярата, те не са ли християни? Той се усмихна и каза: брат Петре, те са умрели от инат. От инат ли са умрели? Аз мисля, че са умрели, защото са обичали Бога. Ама са го обичали с всичката си сила и с всичката си мисъл и памет, с всичко са обичали своя Бог. Малко са знае. Не са знае и писанията като нас. Защото знанието ще ни възгордее. Но вижте колко е важна любовта. Всички езици, човешки и ангелски, да говорят. Това е отправена от този призов към ония, които казва: аз говоря езици. Добре говориш, ама обичаш ти братята и сестрите, ама не ги обичам. Имаш ти снаха, имам, обичаш ти, о, не я обичам, тя е модерна. Ама говориш на езици, ама не обичаш снаха си, ама не обичаш свекърва. Няма да те ползват езици. Това е истината. Не се чудете, това е истина. Нищо не съм. Всички езици да говоря, и ангелски. Откровения, видения, сънища, кой да имаш? Не обичаш ти хората, нищо не струва. Нищо не струваме. Дори планини да преместваме. И сега ние се чудиме там, нали, Пенихим им каже така: оп, хората изпопадат. Ама ако нема любов, ако нема любов към хората, ама не, той го прави от любов. Аз лично се съмнявам дали го прави от любов, защото трупа пари и си купува самолети и лети с самолети човек и се колко много го обича. Също се съмнявам, нали, в неделя съобщиха за негово светещество, руския, всеруския патриарх. Много ли обича християните в Русия, примерно, когато той, нали, съобщиха официално, че е собственик над 4 милиарда евро, такива долара, над 4 милиарда долара. А неговите братя мизеруват в Русия. 4 милиарда. И аз би го попитал и него, и Бенихим, напишете си там на Светия Синод, или на неговия самолет, или на Мерцедеса на патриарха. По-лесно е да мине
Камила през иглен е още отколкото богаташ да влезе в небесното царство. За такива богаташ става дума. За такива богаташ и става дума. Е, тия хора обичат ли ближния си? Обичат ли или обичат еврото и обичат доларчетата? Какво обичат и къде обичат? Около нас имаме възможност навсякъде да проявим тази любов. И тук е дадено характеристиката на любовта, какво тя представлява. Дори да бъда такъв голем чудотворец, че да места планините, щом любов няма, нищо не си. И да издам всичкия си имот на сиромасите, ако го правя с някаква такава цел да се прославя и да кажа, ето аз направих това и онова, пак нищо не струва. Дори да дадем тялото си на изгаряне, ако не го правим с любов, пак нищо не ни ползва. И така, любовта е дълго търпелива. Тя търпи много, дълго. Тя търпи и затова апостол иска от нас да се въоръжим с не само с търпение, но с дълго търпение. И тук се отнася за ония, които имат деца, внуци, роднини, бащи, майки, които не са вярващи. Да не се обесърчават, но да търпят и да чакат момента, когато те ще се обърнат към Бога. Понякога това става дори след тяхното преминаване. Но ако те стоят верни, любовта ще ги докосне. Любовта непременно ще ги докосне. Преди няколко дни питаха Марковски, той адвокат Марковски, сигурно сте го виждали, един много пълен. Какво да правим с тия побойници? По-строг закон ли? Той каза, не, няма да стане с строг закон. Ще стане само с вероучение. Само с промяна на човек. Как се променя това човек? Бог го променя. Не човека да се напъва, кой да прави, не може да се промени. Не може. Ние виждаме, че има хора, които искат да откажат цигарите и не могат. Искат да откажат наркотиците, не могат. Искат да не се гневат, не могат. Само Бог е това, който променя. Човека трябва да се роди отгоре. Да влезне в Него Святия Дух. Дали и аз един ден казах, Господи, има нещо, което аз не мога да го направя. Ако някой ме срещне на улицата, ми удари един песник, аз няма да мога да се обърна да ме удари от другата страна. Няма да мога. И както си вървех близо до кръстовището на Красно село, и носех две чанти с книги, извърте се един и ми удари един песник, тук ми изби един зъб. И аз се спрех, гледам го. И след това се обърнах, айде, удари от другата страна. Той посегна да му удари ръката му, да стана така, оплачи се и побегна. Могло, а аз не можех. Ама понеже казах, аз не мога, Господ ми даде да мога. Да ме удари, към удари ме от другата. Тогава, когато Божия Дух е в нас, какво правим? Всичко мога чрез Христа Исуса, който ме укрепява. Всичко мога чрез Божията благодат. Ние нищо не можем да направим без тая благодат. Не може да обичаме, ако Божия Дух не е в нас. Нема да можем да обичаме, защото любовта я дава Господ. Ето тук ще ви прочита един стих, в който се казва, че Бог я дава по Негово усмотрение. Любовта към Господа е славна премъдрост.
им към които Той благоволи, разпределя по Свое усмотрение. Той разпределя любовта по Свое усмотрение. На кой колко любов да даде, за да бъде изпълнен с любов. И тук ще се спреме на по-натам. Дълготърпелива, пълна с благост. Любовта не завижда. Ма той имал кола, он е имал вила, той е имал пари. Въобще любовта не се вълнува от това. Любовта не се сърди, не се превъзнася, не се гордее. Тя не се надига да каже, аз съм еди, кой си, Господ е задължен, мен да ме обича, мен да ме... Нали, аз съжаление, слушам сестри, обаждат ми се по телефона, защо след като това съм направил, Бог не ми е царя, защо Бог не ми дава това, защо Бог? Ами защото много, много питаш защо, не се смиряваш и не търпиш. Иска Господ дълго търпение да те види. Любовта не се кара, не безчинства. Не търси своето. Не търси своето. Аз имам право. На никого не се сърди. И не мисли зло. Дали ние не мислим зло? Обичаме некого, ама искаме да го видим така малко шамаросан. На неправдата не се радва, а се радва на истината. Любовта не се радва на извършена неправда. И ако Божията любов е в нас, който и да върши неправда, брат, сестра или друг, или роднина, или близък, няма да се съгласи с тая неправда, а ще се радва на истината. Любовта се старае да извини всичко, да извини всеки. Да извини. И затова е писано, че на пред съда тържествува милостта и любовта е тази, която ще покаже милост. Любовта е, която показва милост. И тук се спираме на нещо, което има противоречие. Като че ли има противоречие? Всичко извинява и на всичко вярва. Не може любовта да вярва на всичко. Тя не може да вярва на лъжата. Любовта не може да вярва на омразата. Не може да вярва на изопачаване на писанието. Тя не може да вярва. Но за съжаление този съюз, който е употребен тук на гръцки, се казва пас. И този съюз пас в гръцкия има много значение. Значи в речника е толкова значение с едно, две, три, четири. И както на много места и тук е употребено това, което е най-неподходащо. Любовта на всичко вярва. Любовта идва дявола и почва да говори против Бога и любовта и вярва. Не може да вярва. Любовта стои в истината. Тя стои в истина. Този съюз, пас, или това съществително има много значение, между които напълно, съвършено, винаги, непрекъснато, изцяло, съвсем и естествено и също и това значение. Всеки, всяка, всеко, всичко. И нашите преводачи са вземали най-лесното. На всичко вярва. Ама това значението не е така. Любовта напълно вярва. Любовта съвършено вярва. Любовта изцяло вярва на това Слово Божие. Не вярва на половин Слово Божие. Вярва на цялото Божество. Изцяло вярва. И когато се казва на всичко вярва, значи и на лъжата вярва. И от тук противниците казват, да бе, така пише Библията, да,
думата има много значение, зависи как е преведена. И ако вземеме този съюз и кажеме любовта съвършенно, примерно вярва или напълно вярва, напълно се надява и напълно тук всичко вече може да се приеме, всичко претърпява. Всичко, което дойде в живота на любовта, тя всичко претърпява. Любовта не отпада. Другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Кога? Тук по-надолу обяснявам. Когато познаем истината, както сме истински познати. Езиците ще замлъкнат. Знанието ще изчезне. Кое е знание? Знанието, което ние имаме сега за този свят. Защото ще дойде друго знание. Знание, което ще бъде, което е от друго измерение. Ние тук си представяме нещата така. Много хора, нали, си представят рая с портокалови, ябълкови, градини, нали, ядене, пиене, банкети и така нататък. Няма нищо общо с другото измерение. Няма нищо общо. В 1000-годишно царство ще има такива неща. Но в рая нещата са други и там царува блаженство. Тая сестра от Англия ли беше, казва, посети ме някаква енергия, изпълнен с някаква радост, с някакво присъствие. Сутринта ми се обади една сестра от Пловдив. Аз се казвам да си очисти къщата, защото има проблеми. Направо я напада някакъв дух. Натиска я в гърдите, натиска я по гърба, гори я, мъчи я. Гледай си къщата. Тя се обади и казва, вчера с мъжа ми започнахме да чистим, да фърляме, да изфърляме какви ли не работи. И се изфърлили и някакви там черепи кости и на децата някакви черепи кости. И казва, брат Петре, живях нещо, което до сега не съм живяла. Мир, спокойствие, радост, блаженство, когато дома се очисти. Ние го говорим, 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 обаче хората не искат да слушат. Хората не искат да слушат, значи нощете се молих там за една сестра и молитвата ми се спря. Димчо е свидетел, няма я тази майката на Диляна е свидетелка. Тя очисти половината от едната стая и айде да се помолим, и аз не мога да се помоля. Защо не мога? Ами Валам казва защо. Не мога да благословя тоя, когато Бог не благославя. Просто не мога. И не мога да прокълна тоя, когато Бог не го проклина. И защо не мога да прокълна, той обяснява там Израел. Защото не виждам в Израел, в Яков казва, не виждам магиосничество и в Израел не виждам чародейство. И затова Бог не дава да бъде прокълнат. Ама България има ли магиосничество? Ама има ли чародейство? Ами има. Има. И затова не иска Господ да не мога. Обадих и си по телефона и тя ми каза, че е имала някакво откровение. Или е видяла, че се е снимала с някаква шапка, на която имало череп и кости. Такава шапка, пиратска шапка. Прекъснала е, унищожила е шапката, снимката и ме помоли пак да се помоля. Сутринта помолих се, не ми се спира молитвата. Не може да служиме на двама господари. И знам, сега ме усъдят, е, за някакви снимки, е, за някакви железа, е, за някакви книги. Да, да, за някакви книги, точно така е. Трябва да ви кажа и това, което тая нощ сънувах аз за себе си. Сънувам, че си гледам снимката в казармата,
където съм застанал с автомата, с петолъчката на челото, и зад мен е една петолъчка, едно червено знаме и клетвата. Заклевам се да служа на партията и на Република България. Аз съм се клел да служа на партията. Какво да направя? Ами скъсах я и я фърлих тази снима. Сега се отказвам от тази клетва. Отказвам се от клетвата да служа на партията. Чуйте ме всички партийни членове. До един. Клели сте се да служите на тая атеистична сатанинска партия, която докара България на това ДНЖ и продължава да воюва. Да воюва, да няма вероучение в училищата. Да няма. Защо да няма? Сакън децата да не прогледнат, децата да не видят истината, децата да не познаят любовта, Божията любов. Бог се представя като жесток тиранин, който само дебне хората да ги наказва, а не се обяснява на децата за Божията любов. И за това, че той иска човеците да се обичат и да си помагат. Защото до нейде знаеме и до нейде пророкуваме, тук е пророчество в Аме, ама това е старо такова употребяване на тая дума. Но кога дойде съвършеното, съвършеното знание, тогава това до нейде ще изчезне. Когато дойде съвършеното да видим Исус такъв какъвто е, защото ние си го представяме по един или друг начин. Нали, северните там народи го рисуват рус с, като бял, с сини очи, по-на юг, такъв честеняв. Негрите си го рисуват пък мургав, така си го представят. Така си го представят хора. Но когато го видиме както е, тогава ще видим какъв е и какво представлява. С прославено тяло. Такова, което ние не имаме и представа. И тогава ще знаеме какъв е, кой е. Когато бях младенец, като младенец говорех. Като младенец мислех и като младенец разсъждавах. Като станах мъж, останах младенчеството. Тук ние разбираме за тия първоначални учения, за което вече говорихме, нали, да не бъдем деца на вярата, да бъдем деца на злобата, като децата, да бъдем незлобливи. Има много случаи, когато някои деца на нашата улица, ние се биехме често там, излизаме и се караме заради някаква топка, нещо. И се избиеме, обаче веднага се помиряваме. А нашите там майки продължават да се карат и да се скуват. Ние сме се помирили, те продължават да се карат. Защото сме се разбрали, бе, нема, дай ще играем сега, нема проблем, може да сме се сбили. И така трябва да бъдем деца на злобата, бързо да не минава, а не да водим гарес. И той ми каза така, аз ще го оправя него. Да бъдем деца на злобата и мъже на вярата. Кои беха мъжете на вярата? Има една книга от пастир Зарев, Мъжете на вярата се казва, и той ги описва там, описан и в 11 глава от евреите, мъжете на вярата, какво са вършили и как са постъпвали. Но тия мъже, освен мъже на вярата, беха преди всичко мъже на любовта към Бога. Защото не е възможно да се извършат тия чудеса само с вяра без любов. Невъзможно. Ако човек не обича Бога, не може. Не може. Но нашата любов ще бъде изпитана. Ние ще бъдем изпитани. И не се обчудвайте, нека не пише в Второзаконие или там, че ще дойде някой пророк и ще ви говори или някой учител,
и ще ви каже много верни пророчества и те ще се сбъднат. И след това ще ви каже да отидем да се поклоним и на още един Бог. И там Господ казва, вие не вярвайте, той е пророк, макар да ви говори истина. Защото чрез него Господ Бог вас ви изпитва. Обичате ли вие Господа вашия Бог? Обичате ли го и отивате се кланяте на други богове? Или не го обичате? Така че ще бъдем изпитани. Има и още една дума, която е преведена и смущава много хора, за който не намрази баща си и майка си, не е достоен за мене. Ема, Господ не говори който не намрази, обаче преводачите ги правят тия номера и хората и създават възможност на антихристия да хулят. Който не пренебрегне баща си и майка си пред мене, а не който намрази. Защото бащата и майка ти ще дойдат и ще кажат, абе остави го тоя Бог, бе, слушай ме мене, аз съм ти баща, покорявай се на мене, аз ще ти кажа какво да правиш. Ще му кажеш, тате, много те обичам, мамо, много те обичам, сестро, много те обичам, но ще се покорявам на Бога. Ще се покорявам и ще дойдат такива изпитания. Тогава трябва да се избереш. Или Бог, или майка ти. Ели Бог, ели баща ти, ели Бог, ели сестра ти, ели Бог, ели жена ти, ели Бог, ели мъжът. Имаше една сестра от 50-та църква и там дойде един интелигентен, образован, хубав мъж, хареса я. Тя беше девица, ожени се за него. Той се оказа, че е полицай. Закара я дома я в аналото, беше от божурище, за косата, заборила на земята, дал един лист, един химикал и казал, пиши, на първо место в моя живот е мъжа ми, на второ семейството и на трето Бог. Тя започна да пише и писала, на първо место в моя живот е Бог с големи букви, бой, ритници, бой, Бог. Пак я пиши, Бог. Накрая той се предаде. И тя идваше на нашите събрания, имаше едно момиченце, но накрая я попитах и все пак той е полицай, няма ли някакво нещичко добро качество? О, много добри качества има. Много добри качества. Но гледай се в тия качества. И той полицай започна да се променя. И аз съм сигурен, че ако тя беше писала на първо место е мъжа ми, нямаше да се промени. Той нямаше да се промени. Но той видя, че тя истински вярва. Той като ти си мислиш, да, намолена там, ония пастири са и замотали главата. Но тя вярва истински. Обичаше ли тя Господа своя Бог? Обичаше го. Обичаше го. Затова и ние ще бъдем изпитани и когато бъдем изпитани, подложени на изпитания, трябва да покажем дали обичаме нашия Бог и дали обичаме нашия Господ. Защото ще дойде някой генерал, ще дойде някой пастир от Америка и ще каже, о, не е така, но вие се заблуждавате. Няма такова нещо, което, нали, Исус е говорил в четирите Евангелия или в Деяния на апостолите и ще изопачат писанието. И понеже от неудобство ние трябва да ги приемеме като гостоприемни християни, да ги търпиме и да изкривиме истината. И като изкривиме истината, после ще викаме Господи, Господи, но Той няма да ни чуе. Нема да ни чуе, не може да си съгласяваме. При мене са идвали какви ли не. Православни, католици, евангелски, такива фанатизирани, които почват да говорят против моите брати и сестри. И аз усещам кой е тоя дух. Мен ме ласкаят. Нали? Брат Петре, ти си много духовен, ние се насърчаваме от тебе, ама. Пристигат две, една монахина и една послушница. Сега е дошъл от
Атон, отец Василий, и той казва, че който уважава и почита протестантите и католиците, той е отлъчен и няма да влезе в Небесното царство. И аз казвам, вие вярвате ли на тия откровения, които се дадаха напоследък за децата в Подгорие? О, да, вярваме го, вестници, телевизията показаха. И какво е това в Подгорие? Ами Света Богородица се явила, вика, на няколко деца там и им казала да се покаят, защото ще има война в Югославия и много хора ще загинат, ако не се покаят. Ще дойде наказание върху цяла Югославия. И те ги преследвали, партийният секретар там ги гонял, заплашвал ги. Ама наистина ли им се е явила Света Богородица? Ами да. Наистина, това са факти, документирано е всичко. Викам, тя е допуснала много голема грешка. Защо? Защото е трябвало да ви пита вас, викам, монахината и послушницата от Калоферския манастир, как така може да се яви там на едни деца католически? Ма те католически, ами католически са. Господ не прави разлика. Ма те са католици, те са отпаднали. Кой ви каза, че са отпаднали? Вие, във вашите умове, тия са отпаднали и уния са отпаднали. Това любов ли е? Любов ли е? Сега, казаха ми по телевизия Алфа, проповядвал нека свещеник и му задали въпроса, може ли, може ли двама души да ги венчаеш, един е католик, другия е православен? Не може! Е, това любов ли е? Защо ли може? Нали сте брати и сестри? Може ли единия да бъде протестант, другия православен да ги венчаеш? Не може! Не може! Трябва да станат всички протестанти, трябва да станат всички православни. Не може! Господ ще ни изпита в това отношение. Ще ни изпита и в любовта ни към другите човеки. Сега, искам тук да си разбереме, че идват между нас хитреци, които хитруват и се представят, дали те са сиромаси, те са закъсали и така нататък. И няма какво да го крие, между тях е латин. Обикаля от 50 години или от 30 години се не може да намери работа. И вие не ме обичате. Това те обичаме, бе, братко. Нема пари, вика, за дърва. Аз съм ходил отдолу на баня и знам, че циганската махла е до гората. Гората е до тех. Викам, гората е до тебе. Отиваш при кмета и му казвам, мога ли да си взимам и да носа сухи дърва от гората? По този начин гората се чисти и се прави добро на гората. Може, викам, аз не имам секира. Ма добре, ще ти купим една секира. А, не, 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 аз не мога да се чър. И цял живот обикаля какви сте хора. Ама вие не ни обичате. Ма обичаме ви, помагаме ви, даваме ви. И много пъти, нали, той сте го чули. Брат Петър много ми помага, много ми е помагал. Обаче един ден дойде такъв момент, че Господ ми каза, спри да му помагаш. Спри! Латин и неговия брат са информатори на майор Илиев. Хода по църквата и след това клепат християните. Той дойде дома и го питам, имаш ли брат? Имам! Двамата сте информатори на майор Илиев. И той надолу по стълбите и не се яви две години, го нямаше и три години. Сега пак пуша да иде. Трябва да говорим истината, колкото и да ни боли. Имаше един евангелски пастир, любимата му тема беше 13-та глава от 1 Коринтяни. Любовта, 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 любовта. Вика пастира на любовта. Любовта. Брат Петре, ние много те обичаме.
Когато този човек почина, аз чух това, нали, тавона, през нощта сънувах сън, че дойде един ангел в униформа на военен, с пагони, с една звезда и много тъжно изговори тия думи пред мене. Той не можа да влезне в небесното царство. Пишеше дописки срещу вас. Дописките натегнаха на везните. Осъдене. Цял живот да проповядваш за любовта и накрая да бъдеш осъден. Страшна кръв. Осъдене. Не можа да влезне в небесното царство. Разбира се, знам за такива и съм сигурен, че тия откровения са от Бога, за брат Георги Тодоров, за Никола Велев и за други сестри и братя, за майката на Павел, за Павел и на Теодора, че са в небето. Те бяха кротичка женица майка, те сега са тръгнали по камчета там и са казали на сестра Цвета, ама вие има много неща, които християните не ги знават. Ама много неща има, от тия източни религии има толкова работи, които ние християните не ги знаем. Е хубаво, ние не ги знаем, братко, ама ти си закъсал сега с тия знания. И сестра ти сте болни и само пъшкате, нали трябваше там да бъдете съвършено здрави. Защо? Защото не слушате тук това слово. Какво казва това слово? Какво пише? Нали? И този апостол Павел не обичаше ли християните? Напротив, обичаше ги и беше готов да даде живота си и за църквата. Не му беше жал. Но той пише към галатяните. Ако някой дойде и ви проповядва друго учение, което ние не сме ви проповядвали, да бъде проклет. Ако дори ангелът небето слезне и ви говори нещо по-друго от това учение, да бъде проклет. Ама и това е по-друго, бе, брата и сестри. Тия камъни там, дето лежите върху, това е по-друго, вие сте под проклятие. Ето е и Цветелина е лежала там на тия камъни и сега няма проблеми, има проблеми. Ама нали, това са природно лечение. Какво природно лечение? Енергии. Какви енергии? Какви енергии? Имаме само една енергия, която ние можем да приемем и това е енергията на Святия Дух, силата на Святия Дух. Искайте силата на Святия Дух. Не такива енергии на яковисти, на не знам какви, на какви беха там йоги. И много българи закъсват именно от тия йогийски упражнения. Защото всичките тези упражнения са свързани с разни езически божества. И ето идват учителите, идват в училището, идват от телевизията и казват: не се притеснявайте, това е физкултура. С тази физкултура ще бъдете много здрави, ще бъдете много силни. Ще бъдете, само че няма да бъде, няма да стане. Следващите лъжци са: пийте хомоепатични лекарства, те и черяват. Колкото по-разредени са, толкова силата им е по-голема. Ето така дявола се легитимира. Вие може си представите, че в една цистерна, една капка от една отвара, от някаква билка, ще бъде още по-силна. Защо? Защото лъжата, на която вярвате, ще бъде по-голяма. Ще вярвате на по-голяма лъжа. И това е масово явление, ние го срещаме, нали, разни на сестра ми, приятелки, журналисти, преводачи, не знам какви, от колешки от радиото. А, ама ти сигурен си, сигурен си. Сигурен съм, че вярвате в една лъжа и вярвате в друго учение. И това друго учение вкара под проклятие, то не е играчка това. Ама ние и това ще правим и онова, ама ти не знаеш. Ама ти не си чал, бе, брат Петър, ти не знаеш, че има по-големи и по
такива с много по-големи знания книги от Библията. Знам, че има, да. Има по Индия по-големи книги. Ама това не трябва да влиза в къщата. Ако си християнин, или вярваш в Исус, или вярваш в Кришна, и тук ги продавах из България, Кришна със знание, народа граби и си вкарва проклятие в къщата. И си вкарва проклятие в къщата. И си вярва, че като се прероди 7775 пъти и става Бог. Макъв Бог, това е лъжата на дявола, още от Битие, първата глава. Първата, втората глава, трета глава. Какъв Бог ще ставаш, бе, човек? И така, ако ние обичаме Бога, няма да допуснем такива неща в къщата си. Няма да ги пуснем. Ще кажем вън. А от друга страна трябва да бъдем милостиви. И точно тогава ще бъдем милостиви, когато им кажем, човече, това те вкарва под проклятие. Това ще те погуби, ако не го махнеш от къщата си. Но хората не могат да приемат, не могат да разберат. Ама Бог е любов, Бог е любов. Да, Бог е любов. Ние сме съгласни, че Бог е любов. Обаче същия Бог казва, който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, Божия гняв е върху него. Божия гняв на Бог любов е върху него. Това е истина. Защо? Защото не иска да вярва. Защото прави Бога лъжет. Защото презира една толкова голяма жертва за него, за мене. Такава голяма жертва Исус е платил заради мене да страда там на Голгота и аз да го презра и да му се подигра и да съгласа с Дан Браун да ми кара поклуците в къщата си. Не го обичат, моля ми се, тия хора не обичат Бога, а свидетели сме с Димчо Стая жена. Тя твърди, че обича Бога. Библията, Свети Серафим Саровски на нощното шкафче. И до него Дан Браун. Ма това не може да бъде в къщата ти, бе, сестро. Не го пипай. Кого обича тя? Кого обича? Обича този свят. Да ни каже, браво, тя има знания, тя знае за Дан Браун, тя знае за един кой си. Тя знае. Не го обича. Ако обича Бога, ще постъпи по друг начин. Един ден се критикуваха по радиото един писател, на който му дошъл един професор по литература да поговорят нещо за неговата книга. И професора се присмял на Господ Исус Христос и казал, ама ти наистина ли се заблуждаваш и вярваш, че Исус е син Бог, а Божи? Това писател отворил вратата и казал, вън! Вън от къща ми ще донесеш проклятие в дома. И коментира там поради. Но как може, той е толкова интелигентен, културен и изгонил професор. Браво на него. Ма къде му е любовта? Ами любовта му е в него. Той обича Бога преди всичко. И след това останалите професори и доктори, академици и така нататък. Преди всичко Бог на първо място. Това е Божията любов. А не да се съгласяваме всяка лъжа и всяка измама. Нема да си съгласим. И затова любовта вярва напълно на това, което Бог говори. Обаче, за съжаление, ние се съмняваме и затова и не получаваме. Затова и често не получаваме. И апостол Яков категорично заявява там. Да проси, Бог дава без да укорява. Но да проси без да се съмнява. Без да се съмнява. В какво да се съмнява? Любовта не се съмнява. Не се съмнява в това, което Бог е казал. Не се съмнява в това, което Бог говори на съна ни в нощта видели. Не се съмнява. Не се съмнява и затова любовта не отпада.
И ако наистина е любов, тя няма да мисли за никакво зло да сполети този или онзи, да го сполети някакво зло. Така може, пак ви казвам, може да научите. Много хора искат 13 глава да я научат на Исус и я знаят. И може да я знаете, и може да я цитирате, но ако не постъпвате по законите на любовта, това ще бъде още по-страшно за вас. Защото в съдния ден Господ ще каже, ти знаеш, че трябва да обичаш комшията, а защо го ограби, а защо го обезчести, като го унижи, а защо направи това и това, защо го направи, нали знаеш? Така че е добре да знаеме, но и да помниме, че без любов никаква дарба няма стойност. Ако се молиме без любов за някой болен, няма да има ефект. Той може да оздравее временно и болестта да се върне. Един ден дойде у нас едно момиче, още живеехме долу в Левски, при сухата река, и като заговорихме за вярата, и то падна на земята, припадна. Аз бях гледал един филм в Кинокултура, в който там показваха как в Америка гонат дявол. И тук нещата се повториха точно като във филм. Тя започна да се тръшка, те я словиха на един стол, но когато отидах към нея, тя си извръща главата и се стараеше да се обърне с гръб към мен, после обръща се на другата страна. Аз си спомних, че точно така постъпваше в Америка едно младо момиче, което беше обладано. Но това, който беше на вона слезнал там, вона хвана и главата, насочи и към очите, изговорил нещо и това момичето седна и се успокои. И аз разбутах моите роднини, които я държеха и натискаха на стола, хвана главата и обърнах очите и тя изпищя. Нали, мислено изговорих Сатана в името на Исус, напусни тялото на Мария. Той изпищя. Тя седна спокойно и така, оказа се, че това момиче е болно от епилепсия и по 2-3 пъти пада на ден в кал, в камъни, в цялата в рани и от този момент тя оздравява. Дойде след 40 дни и извика по пътеката, здрава съм, вече 40 ден не съм падала, слава на Бога. Дадох и едно евангелче и казах да чете Новия Завет и ако иска да ходи някъде на църква, заведах я в една евангелска църква, на нея хареса там, почна да ходи, но срещу мен се надига страшна буря. Ако си спомняте, на остров Кипър стана една буря там срещу апостол Павел. И аз имах тая възможност да видя стълба, на който са ги вързали Павел и Сила и са ги били стояги. Защото имаше два случая. Единият случай беше за една мома, която викаше, тия люди ви проповядват път на спасение. Това са раби на Всевишния. Другият случай беше един у Сергий Павел, там проконсул, имаше един Елима, Сергий, който се противеше на благовестието и апостол Павел, се обърна към него и каза, враже на всяка истина, до кога се противиш на Божиите справедливи съдби, в името на Господ Исус Христос ти нанасам слепота, ще бъдеш сляп до некое време и то ослепява. И така, тия духове напуснаха, тая жена напуснаха и магиосника, но не мирясаха. Какво стана?
Замлекоха ги там на тържището, биха ги, разкъсаха им дрехите. Ние това не го разбираме и не го. Защо па това се случва, като Господ изцерява? Какво става тука? И аз не го разбирах. И той дявол на епилепсия успя да настрои първо родителите. Успя да настрои родителите на това момиче срещу мен. Защо? Защото те беха ходили при Ванга и Ванга им казала, че дъщеря им ще оздравее, когато се ожени и започне да води полов живот. Тогава това ще е нападна. И те ме обвиняваха и беха казали на баща ми, че аз съм я водил в някаква църква и там били плотствали с нея и те оздравяли. И баща ми ме вика и вика, как не те е срам, това момиче е било болно и не знам какво. И аз му казвам, ти не познаваш ти сина ти, бе ти, защо верваш на тия лъжци там? Ама ти не ме ли познаваш? Ти я заведа ли аз там? Я да дойде баща и вие лате да отидем в евангелската църква, да видим къде блудстват, какво правят там. Как може да им вярват? В същото време срещу мен беха настроени и моите колеги в работата. Държавна сигурност си вършеше работата. Като е станало това събитие, веднага се пръска по всички мои близки и роднини. Разбира се, дявола ги използва и сега си сърдат, като им кажем, щом сте били на държавна сигурност, вие сте служили на дявола. Молихме си за Цветанка в Герман, болна от рак на стомаха. Престанала да еде всички вътрешни органи в ръсейки. Помолихме се, Цветанка стана. Стана в леглото, майка ме гледа, майка им е гледал по-ема, но тя не може да. Сега става, оздравя. След няколко дни ме викат в първо районо, майор Никол. Кой ти е дал на тебе право да лекуваш хората, бе? Ти да си завършил медицина, няма право да ги лекуваш. Трябва да бъдеш назначен от Министерство на здравеопазването и тогава да ги лекуваш. Не съм излекувал, викам човек от Хрема. Как така? Кой излекува Цветанка? Бог! Няма Бог, а няма кой и цери. Веднага срещу. Кой ти е дал на тебе право да миросваш? Ти да не си владика, бе, какъв си, бе? Викам, аз съм един грешник, на който Господ каза, иди, помажи Цветанка да я изцеря. Отидох, помазах и тя оздравя. Защо се надига това бой? Защо? Веднага се докладва там, в държавна сигурност. И после вика да ми, ние не сме виновни. И знаете ли какво стана с това момиче? Беше се случило така, че когато той дух на епилепсия е излезнал от Мария, той е влезнал в една жена зад нас, където живееха. Тя в момента си е простирала дрехите и тя е паднала там при простора. И е започнала да припада всеки ден. Докато от едната жена отиде в другата, но то не е случайно. Другата жена се е занимавала с спиритизъм, говорила е с умрелите и това дух отива в нея. И понеже на мене ми дойде до тук от тия атаки, нали, в работата директно ми каза, ти си болен от шизофрения, занимаваш се с глупости, нали, тук в църквата ми казаха, нямаш право, трябва да се избере човек с одобрен характер, да положиме ръце върху него и той да гони духове, той да се моли за болни. И от тогава минаха 50 години и още не са избрали такъв човек. И тогава аз казах само в сърцето си, Господи, ако този дух епилептичен напуска една душа и отива в друга, то тогава каква полза от това? Е, това го изговорих пред Бога. Същия ден злия дух се върна обратно в Мария. И тогава Господ ми говори и каза, когато се разкаивате за някакво благодеяние, което сте извършили, ползата от него се губи. Когато се разкаивате, че сте направили нещо добро, ей, защо го направих?
Все едно, че не сте го направили. Ползата от него изчезва. Изчезва. И точно това е задачата на лукавия. Но това е духовна война. Ние виждаме какво става по някои църкви. Нали, падат, лежат по земята, да ми се сърди, ако ще и брат Станислав, налегат по земята, а уж са освободени. На други ден ги пита, здрави ли сте, не смее. Освободен, не смее. Ма какво става? Ако тия 20 души бъдат освободени, значи тия дяволи какво, какво чудо ще направят тук около нас и в, в църквите и в България. Те ще настроят целият народ против нас. Имат тая способност. А задачата е, когато аз съм се молил за някой човек и Бог го е царил, вече го знам. Ще дойдат най-близките ти приятели и ще ти кажат, а бе зарежи го, бе, то антихрист, бе, що се молиш за него? Бе, тая не е стока, бе, що се молил за нея? А бе, не дей, бе, само и само аз да кажа, съжалявам. И да се съгласа с моите родини и приятели, а бе, ходи си на църква, не се занимай с тия работа. Не се занимай с тия работа. Е, тия мои роднини, приятели, братя, обичат ли тия измъчване и насилване от дявола? Не ги обичат. Те обичат себе си. Те не искат те да бъдат освободени. Защо? Защото ще имат проблеми. Пастирите също не искат. Ето, ние се молихме там в Първа Евангелска. Имаше една тетрадка, един списък. Над 100 души и церени. И когато стана дума, нали, след това да се върнем, Духовният съвет на Конгрешанската църква се събра на съвет и каза, не може, не може, защото те са много шумни, не може. Когато Сашка, която беше сляпа, Пламен не помни, ама, трябва да си спомни, се молихме за нея, той беше у нас, аз помня. На него се даде откровен, че тя ще погледне черно-бяло, ще вижда. И след това тя точно така прогледа, черно-бяло, и след това започна да вижда и цветовете. Надигнаха се срещу мене и ме обвиниха, че аз съм православен. И аз питам, добре ли, кривославен ли да стана? Ама не, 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 ти говориш за православите. Това е какъв да стана. И Димчо е свидетел. Отидахме в Самоков след толкова години. И аз ги питам там, 50-та църква. Вие помните ли Сашка? Помня. Беше ли сляпа? Беше. Прогледна ли? Е, прогледна, а после си отиде и почина. От какво почина? Ама от бъбреща не е достатъчно. Не са доволни, че Господ е изцелил това момиче и той е прогледан. Не годуват хората. Имаше едно момченце, Иво, 7 години беше, баба му го водеше, баща му и майка му се развели, един друг се обвиняват, че детето не може да проговори, че тя е виновен, че той е виновен. И бабата го гледа и ние се молиме за Иво, един ден слизам от амвона, той ме прегърна, като ме гледаш с едни очички, така и ме прегърна. Аз му панах главата и викам, Иво, обичаш ли Исус? Той не може да изговори една буква. Изведнъж той казва, да! И църквата гръмна. Напълни се църквата, Иво е проговорил. Почнаха да идват от другите църкви. Пратиха Митко Шишко дома и казаха, Духовният съвет на църквата, Конгрешанската, се събраха и решиха Петър Велев да не ходи повече да проповядва само. Духовен съвет, обичате ли Исус? Обичате ли Иво, това детенце? И след, може би, 20 години аз се обадих, или 15 години и питам в Самоков, жив ли е Иво? Жив е, къде е? Студент в чужбина, след в чужбина. Къде е тая любов? Вместо да се радваме на тия церения, вместо да прославяме Бога, ние се дразниме от тия. Защо се дразниме? Защото се прославя Петър Велев. Не се прославя Петър Велев един никой. Нали? Тук има хора, които ще потвърдат, че пастира на Зъбчето. Кой е Петър Велев? Той е господин никой.
Така е, аз съм един господин никой. Но ако некой ме послуша това, което му казвам, получава и церени. Ако не ме послуша, не получава. Ето това ви казвам. Тя е много проста работа. Направи това, пи това, яш това и той получава и церени. Ако не ми вярва, няма да стане. Не може без вяра. Освен вяра, трябва да обича Бог и да обича Святия Дух и да вярва, че Бог избира това, което е нищо, за да посрами това, дето се има за нещо. Той избира това, което е нищо в този свят. Той не избира това, което е нещо. Той не избира някой артист или някой много прославен човек и така, ето, чрез него ще работа. Няма да работи с него. Той работи, знаете, казвал съм и за свети Франциск. Абе, нито си умен, нито си красив, нито си строен, нито си учен, защо Бог ти избра за тебе? Би точно за това. Точно за това ме избра, да чрез мене да посрами учените, умните, красивите, великите, чрез мен да ги, посрами. За това ме избрал. А не, че съм много умен и че много разбирам. Това така прави Господ. Но аз ви питам за тия хора, които скочиха срещу тия изцеления, срещу тия благословения. Обичат ли Господ? Ма не го обичат. Те си обичат техната си деноминация. Защото там трябва да стават такива и такива работи. И затова винаги, когато говорим за любовта, да питаме, да, така е. Дълго търпелива, пълна с благост. Не безчинства, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, не се радва на неправдата, а се радва на истината. Истина. Ако любовта се радва на лъжата, не е любов. Любовта се радва на истината, когато се говори истина. И затова на времето пред съдилищата са слагали Библията, сложи ръката на Библията, ще говориш истината, истината и само истината, в името на живия Бог. И он е като излъже, тресне го след това шамара, защото това е писаното. Можеш да се обзаложиш, че човек, който лъже свидетелства, няма да остане ненаказан. Няма. И аз знам такива лъжи свидетели, че беше наказан. Защо са наказани и нали Бог е любов? Точно за това. Защото ако не беха наказани, няма да се опомнат и събудат във пада. Ние нямаме представа какво значи да прекараш вечността във пада. Нямаме си представа. И затова Бог скърби за тия хора, които отстъпват от вярата, които занимават глупости, които занимават с предателства, боричкат се за земна власт и за земна слава и не си дават сметка къде пътуват. Те не си дават сметка къде пътуват. Нали, много ме съветваха и на времето, и сега ме съветват, не ги говори тия работа. Ще ги говоря. Ще ги говоря. Един ден чул глас, една нощ, точно в 3 часа, излез вънка на двора. Излизам вънка на двора, застанах на пътеката на двора и над главата ми мина едно огнено кълбо. То мина над главата ми така, направи е така, над главата ми и замина за полето там, зад стадион Васил Левски. Лягай да спеш, лягам да спя. И като заспах, виждам, че съм някъде във въздуха и виждам това огнено кълбо, че лети над София и отива на полето зад стадион Васил Левски. Разтваря се това кълбо и от това кълбо излизат 3 или 4 дяволи и негово светейчество, българския патриарх Кирил.
Земята се отвори и те потънаха в земята. Сутринта радиото съобщи, вестници съобщиха, тази нощ в 3:30 през нощта блаженно почина Негово Светейшество. Блаженно почина. И аз онзи ден взимам една книга, той има томове Път Господен. Защото аз съм си ги накупил на времето. Отварям тая книга и чета. За Карибската криза той говори на конференцията в Хелзинки за мир. За виновни североамериканските империалисти за тая Карибска криза, за да няма мир. И ние, които помним тая Карибска криза, аз изпомних каква беше тя. Съветски подводници се озоваха в Карибския триъгълник. И световната война беше на коса. На коса. Североамериканските империалисти са виновни. Какво правят тия съветски подводници? Ами пазят си държавата, хората. Пазят държавата. И сега ние, ако се занимава с тия работи, и аз, и хората са ми казали, не говори така, бе, той е помогнал за спасение на евреи, ти не си представяш какви. Но по-късно, като се разробих, се оказа, той е помогнал и за много около 200 свещеници православни да бъдат избити по най-жесток начин. И тая Валентина, монахина Валентина ги описва как? С казми, с лопати са ги избивали и са ги заривали православни свещеници. И аз знам един само случай. Село Саранци, арестуват православния свещеник, връзват го за един мотоциклет, влачат го 2 километра и там след 2 километра е вързан сина му. И там пред очите на сина му го наливат с една туба бензин и запалват бензина и го изгарят. И това го знае цялото село Саранци. И тия хора ми казват, че много ме обичат. Много ме обичат. Тия убийци казват, че не обичат. И ми как да ги да им вярвам? Как да им вярвам, че ме обичат? И не само това. Защо се е стигнало до такава злоба и такава омраза? Защото са приели друго учение. И са попаднали под проклятие. И това друго учение е комунизъм, което те са приели. И са избили 200, над 200 свещеници. По този начин. По този коварен начин. Казвам пред Бога, говоря да правят каквото искат. Пътувам. Но първо, нещо ставаше дума за тия въпроси. И аз пътувам във влака. Господ допуска сега. Нали, на Пламен, жена му, пада дъщеря му, вика, откъде ги знаеш тия работи? Бе, просто ми се дават тия знания, идват направо при мене знанията. Директно. Сядам в едно купе, влизам, до мене седи един мъж и говори на другия. Абе, ти защо не убие еди, кой си там в Буно? Ма как ще го убие, бе? Той ми е войчо, бе. Той е брат на сестра ми, бе. Това се обръща към мене. Ето го, бе, гледа го, бил брат на сестра му и не го ликвидира. Еми, затова седесето сега ще ни вземе властта. Обръща се към мен и казва, виждаш ли тая ръка? Виждаш ли я? Викам, виждам. С тая ръка съм разстрелял лично аз над 350 души. И аз го гледам, викам, добре, разстрелям, а що си хвали? И си мислам. Разплакал е 350 български семейства. Слизам в Долно Кръв, той ме пита, кой си бе, къв си от Долно? Казвам му, Петър Иванов Белев си казвам, баща ми се казва Иван Цветанов Белев. Ма кой беше бе? Бог направи така, че не може да се сети кой съм къв си. И питам старците. Абе така и така ми говори Георги Божилов, можеш да му имаш доверие. Казал ти е истина. Арестува некои по-богат и му каже, дай 200 или 100 хиляди лева за
революцията нема, продай воловете. Той не продаде воловете, даде му парите и той го застреля. В неговия апартамент са намерили два чувала, е толка ви, братовчет на, на майка ми, е казал му, заслани отгоре с пачки пари. Защо е това, бе, нали? Тия хора са българи. За кво ти са два чувала? И какво стана с него? Един му син отива да пие вода на чешмата и е тук на ръба на коритото на чешмата се удра, пада и умира там при чешмата. Другия се качва в колата, нямат деца, взимат едно детенце от дом, майка и дете, качват се в колата, тръгват за сватба, удра ги един самосвал там, сина му и снаха му на место, детенцето, което са го вземали от дом, майка и дете, нищо му не е. И той пищал там, викал, не съм виновен! Е, не си ли виновен? И къде е тая любов? Любов към отечеството, любов към народа, любов към какво? Винаги трябва да питаме, любов към какво? И тая нощ ми казах, сънувах сън, да си скъсам снимката, като войник съм се снимал с автомата, петолъчката на челото, зад мен е клетвата. Заклевам се да служа на партията и на Народната република. Отричам се от тая клетва. Ще служа само на моя жив Бог. Отричам се, но скъсай и тая снимка. Махни от дома си. Клели ли сте се, братя, по-възрастни? Клели сте се. Сега се отрича. Вие сте се клели. Всички комунисти до един сте се клели да служите на партия. 900 000 сте се клели да служите на партия. И сте се клели и ще отговаряте. Защо? Защото се под проклятие. Под проклятие. Ма каква е тая любов? Какво е това проклятие? Апостол Павел, не обичаше ли Господ? Ето, не пишеш ли тук за любовта? Еми пише за любовта и казва, който ви проповядва друго учение, да бъде проклет. Ето как преди ви казах и сега казвам, ако ангел от небето дойде и ви проповядва друго благовестие, да бъде анатема. Анатема от проклет и отлъчен за вечността от Бога. Няма го. Сега казвам, това не знам, нали, обади се един брат Давид и казва, имало някакво откровение за една църква в София, една сестра станала и започнала да говори, казва, видях Господ Исус Христос във видение и ми каза, ето идвам скоро, кажи, в тая църква има хора, които се имат за много духовни, но вратите за Небесното царство, за тях вече са затворени. И са и забранили, веднага са я скастрили, вън не говори. Аз обаче вярвам, че има такива хора. Знаете ли кои са тия хора, които са похулили Святия Дух? Нито на този свят, нито на този свят няма да има просто. А те хулят това, що не знаят. Хулят и казват, това е от дявол, това е от дявол. И пак говориме, каква е тая любов на апостол Павел? Ами любов е да опази църквата, любов е към Бога, любов е към християните, да ги опази. Обича ли ги? Ами обича ги. Бит ли е с тояги? Бит. Бит ли е с камъни? Бит. Бит ли е пърляние в морското дълбине там? Бит ли е от лъже учители, лъже брати и така нататък? Но неговата любов е първо към Бога и после към ближни. Първо, на първо место Бог. Как реагираме, когато един наш много добър приятел, една сестра и станало тъжно, някаква тъга е изпълнила, защото си мислила, че няма достатъчно приятели. Аз имах много приятели и идва един мой приятел, много добър приятел, от деца сме. И като се изсмя в дома ми по адрес на Бога и на Исус Христовата майка,
До там ми беше приятел. Повече не го потърсвам. До там ми е приятел. Обичам ли? Обичам го. Цял живот съм се молил, Господи. Докосни го, да се обърне, да повярва. Той се замина. Царство му небесно дадо да извикам. Не може, колеги, приятели, щом похоли Бога, до там съм с него. До там. Ама ти не го обичаш. Напротив, обичам. И когато всички човеци се отстранат от един богохулник, той ще се замисли. А не да му се радваме заедно с него и ние, нали, любовта, търпи любовта е милостива, нека си хули Бога, ние ще си го обичаме и ще го дондуркаме. Не може. Не може, така казва Господ. Не може да служите на двама господари. Не може. И да искате, няма да може. Така че може би странно да ви се видя това, което говоря за любовта. Вие сте свикнали да я и замазват, да ви ласкаят, че вие, нали, сте пълни с любов, че Господ много ви обича, да, обича ви, ако вървите с Него и след Него. И ние говориме вече за тия десете девици. Девици, не са блудници, девици. Пет разумни и пет неразумни. Девици. На едните им каза, заповядайте, влезте в радостта на Господа. Другите не ви познава. А той не ги ли обичаше тия девици? Не ги ли обичаше тия души? Обичаше ги. Обаче те не изпълниха това, което той искаше. Те бяха непослушни. Те бяха непослушни и бяха забравили, че непослушанието е такъв голем грях, като магьосничество. Добре, сега ще се молиме, ако има някой да прослави Бога, аз ще прочита тук една бележка, другите само ще ги представя, защото сме ги чели много пъти. Но тук една сестра се обади и аз мисля, че ги да... Да, ето тази. Абе, какво става с... Ръцете на Емела. Да се молиме, не знаеме какво става. Сега, не подозирам никой, но тя е казала на некой, че една сестра в кавички и е донесла някакви мръсни дрехи. Спрете с тия дрехи. Весела е отнесла. Моля? Весела е отнесла тия. Весела е, но е мръсни и цапани дрехи. Когато тя ги е пипнала, ръцете и запламнали. Ръцете й са пламнали. Не дейте носи повече тия дрехи и тука няма да носите никакви дрехи. Не дейте да носите. Ама нали да облечеме хората. Хората са облечени в България и има толкова ефтини дрехи, така че могат да си намерят дори втора употреба, те ги без парите заебат, те ги барат и там, нали? Не е така. Умрял некой, давай целия гардероб тук да го донесе ви. Ами, когато обличате такива дрехи на умрели човеци, духовете, ако този човек е бил обладан от разни духове, идват при тебе. Защо? Не го ли вярват? Нали се молиме на дрехи? И тия дрехи ги занесеме на некой, он ни оздравява. По същия начин, като вземеш дреха на антихрист и облечеш тази дреха, он е антихрист, идва при тебе. Ама аз вярвам, че Господ е силен. И аз вярвам, че е силен, ама Той е казал какво да се прави. Вие сте царе и свещеници. На свещениците е абсолютно забранено да обличат дрехи на мъртъвци. Абсолютно забранено. Вие сте свещеници. Защо трябва да се обличате с такива дрехи? Моля ви се, престанете. Ето вижте сега резултата с Емел. Донесла един куп мръсни дрехи, замала ги и... Весела е много настоятелна и нахална, аз няма какво да я крия. Идва, носи ми една дреха някаква, панела, пешко ме тук за рождения ти ден. Махай това буклук от мен. Махай го. Трябва да се говори истината. И тая панела някаква беше риза, по-право, дебела риза, ма я
Запърлих там на село. Минаха 2-3 години. Един ден обличам тая дрех и усетих, че по цялото ми тяло минаха някакви тръпки. Студени. Викам, какво става с тази панела? Съблекоха и сетих, че тя ми я е подарила. Накъсаха на парчета и я пърлих. Не взимайте такива неща, не ги внасяйте в домовете. Не я обвинявам сега ния, нито и знам живота, нито и знам нали, поведението, но ето такива неща. Има други братя, са ми казвали, подарили са на баща му неква риза и той е облекал и вика цела се разтрепера. Защо ги носи? Какво прави с тия ризи и с тия дрехи? Не ги взимайте. Добре, ще се молим за сестра Имела. Аз ще ви прочита тук едно само. Тия ще ги представим, защото сме ги чели. И за това... Може ли се ми откъде да взема думата? Моля, закри. Един път казвам и пак ще повторя. Други хора потреба, хубави, ефтини, молете се, изпалете ги, жена ми. Ама те са плани, ама те са хуй, бъде. Ама моля ли се? Внимайте, като купувате храни, помолете се, благословете. Купува зетни каймана от тези времени на цени. Капалта. Детето се е такова разпоредство. Другото дете не знам по прошол, той е там. Не мога да се оправи. Молете се за храните, молете се за дрехите, благославяйте. Две думи за любовта. В една молитва Бог ми откри, и ми каза, любовта е онова оръжие, пред което дяволът е слаб, защото не го познава. Не само това. Продължавайте да се молите за мене. Благодарна съм, че молиствате. Тук последните две седмици получих малко едни като водежи. В бъбреци, дали? Не, ами не знам. Гърба. Някакви спазми и веднага почнаха едни мисли, страхове. Не ги приемай тия мисли. Да, знам, обаче не знам на какво се дължи. Почнах да си викам, какво става веднага дали нападения с търкове. Но продължавайте да полицате за мене и Бог да ми покаже дали... Продължаваме да се молим и за Даниела. Да, за Барселона, дали да замина за изследване. Да, това нещо може да е и от нещо песъчинки, бъбреци или от кръста, или да бъдеш докоснат. Искам да ви прочета тук и продиктува една сестра от Англия да се молим за Иван и съпругата му Василка, да се молим за нейната дъщеря Диана, да се молим за Ивелин и Илияна, които живеят, но не са венчани. И ние се молиме и като дойде Господ там и ангела си, че ги чамароса и тогава ще се случи нещо. Но ние се молиме за децата им. Те не са венчани, а... Миглена и Полина са техни деца. Радка, майката, се занимава с баяне. Йорданка, сестра и тя. Йордан Мацано говори с обрените. Ричард, син на свещеник, но е болен от рак гърло. Бисерка, рак на гърдата. Брати и сестри, не може да се моли. Съжалявам. Тя ми ги продиктува. Нема да стане. Защо? Защото Господ каза на Валам, не мога да благослува това, което Бог не благослави. Да се моля сега за тия хора, да ги благославя и Бог да ги благослови. Знаете ли какво означава това? Да благославям греха. Да благославям греха. Те баят, занимават се с спиритизъм и аз да се моля Бог да ги благослови. Ще ги благослови ли? Нема да ги благослови. Ама те нема да ме чуят. Сестро, кажи им, ако те чуят. Ние може само да се помолим тия човеци заблудени, объркани,
Бог да ги доведе до покаяние, да ги води към покаяние, да им открие с кого се занимават. Но ако тя иска тия хора да бъдат благословени, няма да стане. Няма, защото те са служители на сатаната. Баяни, ама не, те помагат, ама нищо не помагат. Нищо не помага. Хората, които ходят да им баят, след това пищат. Които им леят куршуми, какво беше там, и восък, после ги нападат бесовете. Може да се помолиме за този Ричард, син на свещеник, дай Боже да има знание, Господ да го поведе към покаяние и да бъде развързан и освободен от рака в гърлото, както и бисерка, от рак на гърдата. Но трябва да се венчаят, трябва да се кръстат и тогава идва резултат. Това е положение. Казвам ви това, защото тя много настояваше да ги запиша. Ето, записа ги и виждате какви живеят без да са венчани, имат 5 деца и така нататък и живеят в грях. И ние се занимаваме църквата, когато имела ръцете я болят и наша сестра, и Даниела има проблеми, наша сестра, и Петя има проблеми, и другите имат тежки проблеми, нали? И Ели тук имат проблеми. И Кристина и Емилия имат проблеми и ние искаме тия дечица да бъдат освободени, развързани и церени, а те вярват. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Затова ние ще се молим за тия хора, доведи ги до покаяние, ония, които са заблудени и замотани в тия окултни грехове. Алтани в Англия рак и износена ябълка на тазоверната става. Петка, съпруга на Алтани за съвършено очистване и церение. Валерий, стрес и задушаване. Калинка от Вълчик си изгорила ръката, много моли Господ да даде съвършено здраве. Красимира, наша сестра Левски, гъли, въли, беше, не знам, очите и сърцето. За Лили на брат Мирослав, майка му, ходи с проходилка за покаяние на двете внучки, които тънат в грехове и носят проклятие на баба си и на целия си дом. Но сега са добре и когато дойде време, ще почне да пищат и да вият. Йордан, равновесието, брат Йордан и сестра Васка в Гърция. Милка, рак, има голямо подобрение след молитвата, ще продължим да се молиме. Даниел и Пламен за работа в Англия. Ще се молиме за всички нас. И отново ви призовавам да се молиме за град Пещера след тия три откровения, повтарям ги. Една сестра сънува сън. Се чува глас. Напуснете град Пещера, Пещера ще бъде изгорена с огън. Тя сънува, че взима куфарите и бяга. Друга сестра от същата църква сънува сън, че нещо бяло лети от небето и когато наближава, вижда, че това е един горящ кръст. Той пада и удра град Пещера в турската махала, където се намирала и църквата Света Петка и целият град пламва. И трето откровение, един ангел стои над град Пещера и държи една голяма свещ, свеща гори. Изведнъж той променя състоянието си, играва пещера, свеща я запърля в Пещера, тя пада и градът пламва.
И сега ще ми кажете някой, това са човешки работи. Човешки видения и откровения. Но аз ви казах за едно такова откровение. Сънувах сън. Иди в църквата на Зърчето, 50-ната и кажи. На летище София ще стане катастрофа и ще загинат невинни хора. Църквата да се моли за предотвратяване на катастрофата. Ще стане един пастир и ще те прекъсне. Когато те прекъсне, попитай го, ти поемаш ли отговорността върху себе си? Отидах аз там, беше сряда, молитвено събрание. Има ли някой да каже нещо, казвам го. Скача от първия ред един пастир, Георги Годжеров. Брат Петре, не занимавай хората с политика. Никаква катастрофа няма да стане на аерогара София. И брат Тодор, не ви брат Петре, не мога да се молим за такива работи. Какво бе, какво ще ви стане? Ако се помолиме, Боже, прекрати тази, пази, да не стане катастрофа. Не може да се молим. Катастрофата на другия ден стана и загинаха много хора, между които Паша Христова и моят приятел Папи. Загинаха. Кръвта им вика към Бог, защо не се помолихте? Затова ние сега ще се молим. Ама може да не стане катастрофа в пещера, може да не избър. Нека да не стане, нали за това се молим. Нали за това се молиме да не стане. Ма некои сънувал сън, че в София ще има земетресение. Молиме се. Няма земетресение. Брат Христо го няма да... А брат Петре, но и щеше да стане земетресение в София. А брат Христо, ти искаш ли да стане? Не искам. И тогава, нали се молиме да не стане, бе хора? Нали се молиме да не стане? След 40 дни Ниневия ще бъде изгорена с огън. Изгоре ли огън? Не я изгори. Защо? Защото Ниневия се покая. И народ и добитък 3 дни, ни хлеб, ни вода, ни дане, ни нощте. И Господ опази. Господ опази града. Надяваме се, че този град Пещера е български град. Там има много турци, много роми. Нещо се надига срещу българите и може да издадат някой шамар. Не знаеме, да не стане нищо. Земетресение, никога нищо да ги опази. Добре. Други нужди, ако има, предлагайте. Кажи, брат. За очите. За бебе едно. И неговите здравословни проблеми и също да пе и аз имам здравословни проблеми. Добре. Друг. Има ли такъв дух на лакомия? Такъв дух? Има. Има ли? Значи... Дух на лакомия. Има такъв дух на лакомия. Един брат ми се оплака, брат Петре, има много високо кръвно, така пълничък. А викам, брате, трябва да намалиш, викам, яденето и да намалиш килограмите и кръвното се нормализира. Абе, да ги намала, ама като ме е хванал един вълчи апетит, вика и не мога да се удържа. Вълчи апетит. Така че от този вълчи апетит, то е също като пушенето, като пиенето и като преяждането. Но от друга страна, не се хващайте и за такива наредби за ястия. Има разни диети, с които хората си развалиха здравето. Модерни диети по телевизия, модерни диети, хората ги следват и се лишават от едни от други. Това, което аз съм чул и съм го повярвал, може би преди 2 седмици, началника на Пирогов каза, Бог е вложил в човека един биологически часовник. И този биологически часовник подсказва на човека какво да яде и какво да пие. И те другите доктори казват, ама чакай бе, ако се яде много сол, и той казва, аре дай една лъжичка сол на детето ти да я изяде. Може ли да изяде една лъжица сол? Е, не може. Нема бе, той като се насити организма със сол, нема да му се яде сол. Разберете го, това е основно правило. Каквото ти се яде, това яш, какво ти се пие, това пи. Обаче не дей се нахвърля и да си въобразяват. О, аз ако яб само кебапчета и пържоли, вече стана много здрав. Нема да стане с кебапчета и пържоли.
ще стане. Здравето откъде идва? Отгоре. Дълголетието откъде идва? От Бога. И апостол Павел пише: наредби за забрана на ястия, които Бог ни даде да ги ядеме за наша услада и за благодарение пред Бог. И да благодарим. Но казах ви миналия път с брат пастир, този Митко Тодоров. Той беше болен от диабет. И каза: много ми се яде сладко. Взимах една сладкарница и взимах една голяма паста, взимах вика така и вода по улиците и лапам. И един дядо се спре до мен и ми: човече, защо се самоубиваш? Защо се самоубиваш? Еми, Бог ни е дал разум. Да внимаваме какво прави. Добре, друг, кажите. Може да продължим да се молим за освобождение от безсъние. От безсъние? Да, ходих на невролог. На консултация обаче той ми казва: ти трябва да пиеш антидепресанти, докато си жива. Антидепресанти. Еми, мисля, те четат ни толкова дебели книги и там пише. Затова антидепресанти и ти изписват. Те това си знаят, хора. Докато си жива. Това си знаят. Ми ще се молим, Господ, да ти даде мир и спокойствие. Да, защото от самото безсъние е огън, просто се провокира. Така е. Но аз го казах, ти майте нямаше тук, пък ли беше, за това, че се молих за тебе тая нощ и 4 часа ми се спре молитвата. А щом се спира молитвата, вършиш нещо, което Господ не го одобрява. Ние, нали, от тебе се чухме с тебе и се помолихме. Аз ти казвам, ние се молихме после, но да. Когато се моля сам, ето Димче ще ми каже за Диляна. Половината си стая очисти от боклуците, обаче другата не я очисти. И ние се молим, аз започнах да се моля и не мога. И тук ме стисна гърлото и не мога да кажа една дума. Защо? И защото Бог не благославя това, което... Аз не мога да благословя това, което Господ не го благославя. Да, ама дай Боже да е това. Ама аз ти казвам да се огледаш. Да се огледаш, защото е страшно да се спре молитвата. Спрени се молитвата, човека е обречен. Казвам ви го да се стреснете, да се събудите. Нема да стане. Ето тук идва Кристабела, от тогава идва, нищо не става. Нема да стане. Не мога, стигна ме за гърлото, не мога да кажа една дума. Да изсвърли тия дискове там. Обаче тя ги е усвоила, нали, такива, нали, разни пречупени кръстове, обърнати към, не знам какви работи, не може, разберете го, не може. Сега един некой от нас, нали, християнин, много повярвал, вярвал, но е служил на гестапо, примерно. И се е снимал с един пречупен кръст на това и го е служил на стените. И какъв християнин е това? Какъв християнин е? Той е гестаповен. Той не се е покаял, той не се е. Той е портрет, трябва да го изгори, да го скъса, да го пърли. Каквото имат останало от това време да се чисти, да се маха, за да може Бог да действа. Кажи и сестра Мара. В тебе, главоболие. Добре. Добре. Друг. Какво на плената? Мартеници. Мартеници. Сърди се, криси, че не и купуваш мартеници. Да, аз викам, ще питаме брат Петър дали да купуваме мартеници. Еми не може, това е езическо... Да се кричи с мартеници. Това е езическа вяра. Сега... Аз не съм изела, защото... Сега некакво... Веро има там, че някаква ластовица са я пратили на българите да нещо да им съобщи, обаче я прострелили с една стрела и тя носила това писмото и от кръвта й потекла малко кръвчица и тя занесла едно писмо, бело и червено. Това значи е дошла добрата вест и сега това помна от дете, моите там отдолно каварци и граждани и селяни носят мартеници един месец и след това взимат тия мартеници. На края на селото има един такъв кладенец, Йовчовец му казват,
не Йовчовец, друго беше, кладенеца на... Както и да е, има един кладенец и до кладенеца има един голям трън. И хората отиват и деца, и възрастни и слагат мартениците на тръна. И казват, болестите, които са били по мене, сега тук да стоят на тръна. Ме нема да стоят на тръна. Нема, това е суеверие. Това вярвате в една работа, която не е. Обаче децата се радват, нали, на мартеничките, да си жив и здрав. Господ да те благослови. Ако го приемаш като една китка, като едно, но това зад него стои и суеверие. И ние трябва да бъдем чисти от тия суеверие. Нема тангра, нема, ето оня ден говореха по телевизията за тангра. Нема такъв бог тангра. Сега си го измислили комунистите, че българите вервали в тангра. И сега рова там, лози, историци, няма такъв бог. Тангра, да верваме българите в тангра, има тангристи сега и София обикалят. Езически богове, и ако обичаме Бога, няма да верваме в друг бог. Има нещо връзко с Танара на турски, Господ Танара. И оттам може би и Тангра, ама не е така. Добре. Не бойте се, не се сърдете за мартеници. Напротив, Господ не иска да се кичиме с мартеници, а да се окичиме с кротост и смирение и любов. Кажи, пан. За бежанците, защото има много тежка криза на гръцко-македонската граница. Полицията ги спира с отворен газ, назад не ги приемат в Гърция. Атина е пълна с бежанци, по островите е пълно с бежанци, на кораби ги качват. Нещо страшно. Страшно. Ами, не иска никой да ги приема вече. Велико преселение на народа. Никой не иска да ги приема. Трябва да дойде едно време, когато стане бъркотия в целия свят и трябва да дойде на черния кон, коня на анархията и то натам върви. Като стане тая бъркотия анархия, ще дойде един. Сега от друга страна се говори за 8-и Вселенски събор. Стане ли 8-ия Вселенски събор, на него ще бъде провъзгласен Антихриста за главен папа или там Вселенски патриарх. На 8-я Вселенски събор. Сега се говори за събор, там се говори за някакъв събор. Времената са точно такива назрели. Тия събития, тия преселения, всичко си идва на място. От друга страна, антихристите, които искат да поемат властта и на църквата, ще използват точно тия малцинствени групи, сирийци, иракци и така нататък, ще ги настроят срещу местното население и ще започнат страшни кланета и във всяко място по лицето на земя ще станат бъркоти. Нема да могат да се справят с тия средства, които имат за чужденците. Не могат да се справят, те ще се изчерпат. А те искат да ги хранат, да ги поят, да си лежат и така нататък. Ще се интегрират, искат да се интегрират в Швеция, в Белгия, в Франция, в Германия, там където е по-добре, нали? Там да се интегрират. И ние виждаме колко нашите братя роми се интегрираха в България. Някой се интегрира, слава на Бога, има роми, които ето не може да отречеме Александър Чирков, човек със световна известност като хирург и други има такива, слава Богу, но голяма част от тях не им се работи, гладни сме, ще крадеме и така нататък. И като крадете сте под проклятие. Под проклятие. Опожариха, съсипаха селата, крадат, разрушават, разграбват, рушат, грабят. Където има помещение военно или по ЖП-то, къртат прозорци, къртат врати, врат носят, няма кой да ги спре. И викаме, ние се интегрирахме. Как сме си? Така ще стане и с тия сирийци. Така ще стане, защото ние не искаме да слушаме Господа нашия Бог. А искаме да слушаме антихристи. Те да ни кажат какво да правим. Те да ни кажат.
И сега Румъния напредва в много неща. Напредва, ама знаете, 12 министри отидаха в затвора, 35 депутати са в затвора, 100 кметове на градове са в затвора, защото ги хванаха в далавери и в... изловиха ги. А България, мир и спокойствие. Господ иска да бъдем искрени. Оная любов Господ иска, която обича истината. Ако любовта обича лъжата, никаква любов не е. Това е дяволско измислие на дявола. Не може да обичаш лъжата, да не може да обича човека, който те лъже, който те кълне, който лъже свидетелство. Еми, давай, брате, да ги обичаме. Не може да ги обичаме, те лъже свидетелство. Това е положение. Да се изправим и да се молим. Снявам. Господи, благодарим Ти, че това послание на апостол Павел е дошло до нас, да ни напомниш, че без любовта не можем да бъдем угодни на Бога. Без любовта към Бога. И ето ние се наричаме християни и считаме, че сме Твои последователи. Но кой от нас може да сложи ръката си на сърцето и да каже: а аз съм който от всичкия си разум, с всичките си сили, с цялата си душа обичам Господа моя Бог. И ближния си го обичам точно колкото себе си. От тук, от тия две заповеди сме отпаднали. От тия две заповеди сме се отстранили от Тебе, и виждаме колко омраза се бълва против една или друга деноминация, против православни, католици, евангелски, сектанти, разколници, не знам какви ги наричат, а те са душички, за които Ти, Господи, си страдал, Ти си бил бит и наранен, Ти си бил измъчван, за да бъдат те свободни. Ние Те молим за тия души, които беха представени от сестра Петка в Англия, за нейния целия род, докарай нейния род до спасително покаяние. Освободи ги от заблудите. Милост, Господи, за сестра Цветелина. Не може да спи нощно време. Атакува я дух на страх, дух на смърт. Ние Те молим, Господи, ако има неща, които трябва да изсвърли от къщата си, от дома си, ако има неща, които трябва да изповяда, ако е извършила смъртни грехове, също да ги изповяда. И да се раздели с всякакъв идол, ако има такъв в дома. И цари и подари мирен и здравословен сън. Молиме Те за сестра Имела, която е в болницата. Не знам какво се е случило с ръцете, след като е приела тия умазани и мръсни дрехи. Не знаеме дали върху тия мазила не са сложени изотопи и тя облъчена. Не знаеме, Господи, Ти знаеш, но Те молиме да я защитиш, защото си ни обещал, че ще изпиеме нещо смъртоносно и то няма да ни навреди. Ще настъпим на змии и скорпии, те няма да ни навредят. Затова Те молиме и за сестра Имела, изцери ръцете. Изцери я и помилвай я. Молим Те за сестра Мара, Господи, благослови и дай съвършено здраве и съвършен мир. Милост за сестра Нора, съвършено да премахнеш стягането и болката в главата, да изчезне в името на Исус. Благослови тия дечица, Господи, Кристина и Емилия. Моля Те да ги развърши, освободиш от този магьоснически дух, който е направен за тях и целият дом с тия магьоснически мерки за всеки раз. Моля Те, Господи, да разкриеш нечестивите дела на нечестивците и този дом да бъде освободен, защото Ти дойде да пуснеш пленниците на свобода.
Милост Господи за сестра Мария и за брат Иван. Милост за Петя Господи. Смилни се за Петя и дай съвършено и царение. Милост за Ели и Елия, майката и дъщерята, да живеят в мир и освободи го от всяко смущение в тях. Молиме те за Стайко, Господи, цари го и за Васили, цари очите му. Господи, помилвай ни. Сина Давидов, смили се за нас грешните. Молиме те, Господи, и за раната на Божидар. Ето той сега бере плодовете на това, което се опита да хитрува. И сега раната кърви, гнои. Ние те молиме, ако се намерят човеци по лицето на целия свят, които да покажат милост и да изпращат средства за неговата операция. Господи, молиме те и за някакви социални служби тук в България, които биха поели да му помогнат да бъде опериран. Сине Давидов, смили се за всички нас и помилвай ни, молиме те за Красимир. Освободи го от лоши приятели и промисли за работа. Милост за внуците на брат Пламен и цариги и вразуми техните родители да престанат с тия хомеопатии и да не товарат децата си с окултни лекарства. Смили се за Панчо Господи и за неговия дом. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Молиме те, нека да цари мир и разбирателство в църквата ти. Господи, ръководи ни и пази ни, сега те молиме за град Пещера. Ако има някаква опасност от катастрофално земетресение или наводнение, подари покаяние, спасително покаяние на християните в Пещера. И ако там има 10 души искрени християни заради тях, молиме те, запази града. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Молиме те за всички наши сънародници, пръснати по целия свят, които отидаха там да си търсят и да си изкарват прехраната, бъди с тях, помагай им и пази ги от всякакво зло. Амин. Господи, моля те и за моята сестра, която утре пътува от Южна Африка. Бъди с нея в това пътуване и помогни. Тя е на 87 или 8 години вече. Да издържи в това пътуване и да се прибере жива и здрава у дома. Бъди с нея, благослови нейният внук и нейната дъщеря и зет там, където са в Африка, пази ги от всяко зло. Господи, бъди с нас и ръководи ни и помогни ни да изправим живота си пред Теб. Да се пазиме от всякакъв вид и род грях. Да се пазиме греха, да не ни умотава и да не се докосва до нас. Господи, опази ни да ходиме в любовта. Да имаме доверие на тия, които на Тебе уповават и да се молиме ни за други. Молиме те за Кристина на Розалия. Освободи духа й, окрути духа й, развържи я и пусни я на свобода. Господи, благодарим ти за Божурка, че крака й спада и ние те молиме за пълно изцеление на крака й. И подари спасително покаяние на дъщеря й. Сине Давидов, смили се за всички нас. И сега всички ние желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговите наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нам от лукавия, защото е Твое царството и силата
и славата по веки веков. Амин. Ако има някакво видение или откровение, да бъде изповядано. Ако няма, има ли? За Нора виждам жена, една жена в тържествени одежди, като принцесите и кралиците на кралството. О, Нора е принцеса вече, само и да не се възгордее. Малка корона на главата. Каква корона? Корона. Златна. Златна? Да, да. И Бог да я благослови. Така я виждам. Еми, много време я боли главата, да търпи там дълго търпение и вече да се махне това главо. Понеже, нали, има такова слово, че ще сме царе и свещеници. Може би заради това. За Цветелина виждам може би един... тя се колебае. Мож... Нема да се колебаеш. Черен. То, вярваш. За? Черни одежди, черна шапка, води черно добиче. Нещо че? Като магаре, не е кон. Ама е грозен, такъв ужасен, не е. Дявола иска да ме напусти нещо. Еме нещо водиш дявола, ето, в събота, черен. Някакъв дух е сигурно. Черен човек, в черни дрехи, черно животно. Магаре такова и целият мъж е черен, черна шапка. Ти го водиш, нали така бе? Ама ти че срещу мене ли? Кое? Идва срещу мене ли? Не, не, просто си върви. А, върви си. Вървиш с него. Върви. Не, не с мене. И сега, обърни внимание. В събота се даде, че храниш един крокодил. И играеш си с огъня. Ама играеш си с огъня. Нещо правиш, което мисли, че никой не вижда. Господ вижда. Аз даже не знам какво. Ами не знаеш, ама моли се, пищи, викай милост Господ. Милост Господ. Сега... Пак черния, кой е то черния? Нали знаеш кой е? Дявол. Уповай на Бога, пани се за словото, чети. Ако не можеш да спиш нощно време, спи през дена. Ама и денем не мога. Ама хващай се за словото, чети, го вярвай и на това слово повавай и викай към Бога. Ние, аз се моля за тебе всеки ден. Да. Обаче ти казва, ето, но ще ми се спре молитвата. Значи има нещо, което ти... да се подплъзваш и не се кажеш. Аз наистина не знам. Като... Аз ти казвам, нали, вярвам ти, че не знаеш, ама Господ открие какво е. Нещо черно. Това черно е някакъв дух. Или окултен дух, или нещо, някаква, някакво езическо вярване, или нещо друго, което те лъже лукави. И за твоята сестра виждам един старец с дълга брада, като тия свещенослужителите, прошарена брада, с бяла келемявка и бяло на метал. Сигурно се моли да не. Тя се моли на разни светиите. Въдратен човек. Да, подбор. Това ли? Ами да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца и общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде със всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. В събота Господна.